Ке ме кръстиха певицата с изумрудни очи. Чувала съм, да, да казват, че съм много секси. Даже имам награда за секс символ на десетилетието. Обаче, малко ме е срам от тези неща. Не съм толкова секси, стига. Мразя да ми казват, че съм скандал. Имам две деца от двама различни мъже и се гордея с факта, че съм се грижила и продължавам да се грижа изцяло сама за тях. Бях с човек, който постъпи много безотговорно спрямо мен и сина ми. Димитър Динев. Как не я срам да не стои вкъщи да си гледа децата, ми да тръгна на участие, пък всъщност, нали, не знаеха, че на мене тогава ми се наложи да си продам и колата. Още много, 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 много неща, които трябваше да направя, за да можем да се издържаме. Аз не съм споделяла на никой тези неща, защото тогава той, моето бивша половинка Димитър, ме караше да мълча, да не казвам на абсолютно никой. Не трябваше да казвам, че той няма пари, не трябваше да казвам, че го мързи да работи, не трябваше да казвам, че какво иска от него семейството му, че иска да ни остави, не трябваше да казвам... Приятно ми е да посрещна на кафе Емануела. Улегналата Емануела. Те си го. Здравей, добре дошла. Здрасти. Радвам се, много че си тук. Приятно. Чакайте и вас. Маги Антон Калин. С тях си коментираме, да, и сега ще си говорим за теб. Калинко, как ти? Супер. Много ми заповяда Емануелка. Кафенце. Да, с удоволствие ще спия. Така завърши визитката ти. Че смяташ, че си станала по-улегнала. Ами... Така смяташ. Сега какво? Така смятам за момента, ще видим. Да. Не се знае. Направи вкъщата, че просто... Е, ма тя сравнява с преди. Ти преди не си я виждала. Може би е щяла да направи още по-ненормално. Знаваме от зората на едната кариера. Айде, моля ти си. Добре, кои са нормалните неща? А, че то едно ли е? Да, аз ако трябва да няма да стигне предаването... Не, трябва да питаш, кои са нормалните, давай сега. Това е призвание, глупости, бе. Стига. Те е мило като призвание да си леко лудичка. Ми, това е признание. Да. Директна, открита, безпардонна... По-добре да си луда, понеже ти знаят лошите неща от характера и какво би направила. Защото пък ако си вземеш, примерно, някоя нормална жена, може в един момент да полуде и да не можеш да реагираш, когато на лудостта и да. А може пък ти да полудеш от скука, например. С теб няма опасност човек да полуде от скука в никакъв случай, мисля си. Казваш, че много харесваш формата, че много си искала да влезеш в него, а сега не искаш да си спомняш за Big Brother. Защо?
Ами защото аз оцелих много кофти хора вътре. Те ставаха всеки ден намусени, сърдити, вечно правяха проблем от нещо. Ужас. Аз такива хора до сега, между другото, не съм срещала и не съм познавала такъв тип хора изобщо. Хора, които изопачават ситуации, които говорят някакви... ужас. Да, ма пък намери пък един страхотен приятел в лицето на моята годеница, Меги, така да, че... Да, Меги е... Ема, значи не приятелки от преди това. Не мисля, не, не сме приятелки от преди това. Аз съм ходила на гости в нейното предаване. Да. Като цяло аз харесвам много Меги още от преди това. Да. Но не добре, бяхме казваш, толкова близо. Да. Казваш, че хората вътре са били сърдити и по-голямата част от хората. Добре, смяташ, че това са такъв тип характер или се създаваше ситуация, за да се чувстват те по този начин? Не. Според мен са си точно такива. Истината е, че подхванаха още от самото начало Емануела и даже сега ще пуснем едно видео, в което ще си припомним точно тези моменти. Част от нещата сигурна съм, че не си и гледала. Някой ви пускаха в къща, не знам ти като излезе какво си гледала и какво не си. Нищо не съм гледала, общо дето Меги ме осведомяваше за някакви неща. Сега ще видиш и други. Визитката си гледах само. Да, много си хубава на визитката. Гледай сега. Моя мръвка не оснася там. Да, тя е котка. Аз нямам добро мнение за нея, защото се познавам с бащата на... Не, тя е такава. Аз съм близка с Диневи, да. Ема те са дълновидни хора. Не може момичето по този начин да говори за бащата на детето и пред всичките медии. Не може да ходиш да обясняваш, че той седел до през защита на автори с проститутки. Не знам си какво. Не е красиво. При положение, че този човек поддържа лайфстайла на тази. Де си? Аз се завиждала от няколко години. Не сте ли гледали абсурдните интервюта на... Аз това, което знам от години, преди да стане певица, тя беше известна като някаква жена, която ходеше по всички студия и разказваше как мъжа й не се е явил на сватбата. А, това е и в Искрена лично е гостувала, да? Да. Сега си спомних, да. И всичко тази говори много шумно и атрактивно. Освен това е... Освен което, пак имаше поредица от опити за сватби, не случи ли се? И накрая изведнъж разбрах, че е станала певица. Но тя ходеше по студията като фрик шоу да разказва за своите неуспешни сватби. Най-накрая сватба се случи с на някакъв син. Не, няма да се сватба. Бащата не позволи сватба. Не, няма. Няма, той не позволи бащата. Обаче се роди рожба. Да, която той гледа в момента. Но вие не видяхте очите на... се забравяме името на Емануела. Какво очаква да ви взяват за нея? На тази козатка. Няма фолк певица, която да не е минала през Диневи. Ама може би са единици. Те могат да направят детска градина, която да е поп-фолк канал от деца на поп певици, които са от Диневи. Сигурно имат 6-7 деца законни. Диневи са минали всичко, което може да мине. По половината са женени и имат деца. И какво... Добро утро! Hello! Кажи хелло, Меги. Хелло! Аз нямам никакви скрупули да кажа, че тя общува с мутри, с престъпници, собственици на клубове, които в 90% от случаите работят в сивата икономика, защото им плащат на тези с... Им плащат кеш. Моля ти се! Смятам, че определението куха лейка, меркантилна куха лейка, косатка е точно определение. Не, тя се личи, тя е при джипеса, всички трябва да сме на коледе и каквото каже тя... Не, според мен си е борба на момиче и намерил си своето русло и си се бори. Аз така не, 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 тя нека да се бори, но малко с... на някой... Ето не сработа, бе. Притежава качества, които не искам да виждам в любимата звезда на България. Сред тях са склонността и да интриганства, да свързва интриги, да обсъжда хората зад гърба им. Злонамерено да ги обсъжда. Аз вече веднъж я номинирах заради това. На момент е прекалено шумна за жена, според мен. Една истинска дама би трябвало да бъде по-обрана. И като интонация, и като поведение. Виждам едно такова желание да привлича вниманието на всяка цена на всички мъже. И това леко простовато на моменти поведение.
малко нещо махленско има. Иска ми се любимата звезда на България, ако ще е жена, да е малко по-висока класа жена. Обижда ли те това, което чуваш? Ами не, аз съм го слушала и вътре. Само, че ние... някакси... Аз не съм говорила на никой зад гърба, нито сме правили интриги. Ние единствените, които си говорихме, бяхме с Меги. Uh-huh. И... И как си обясняваш това? И си изненадана от това, което чуваш. Коментирана и то се по този начин. Ами не знам. Първо, те хора не ме познават, за да говорят каквото и да било. Не, то всичко, каквото се случва и което чуваме сега, е на базата на това, което се случва в къщата. Те не е необходимо да те познават извън къщата. Те изобщо като цяло си говореха... Тук в началото чухме неща, които са извън къщата и не знам доколко са верни, но аз ще те попитам, защото в видеото чухме от Деси, която каза, че не може така да говориш за бащата на детето, което той гледа в момента, нещата, които си говорила в пресата, че той човек поддържа лайфстайла твой на детето ти. Няма такова нещо. Тя... Не, чакайте малко. Деси, това са такива истории, измислени, които Митко явно тиражира нагоре-надолу. Не знам, защото тя казва, нали, че го чула от тях. Тя го казва, че се познават, да, много добре. Първо, детето изобщо не ми е при Митко, детето си е при мен. После Митко никога не ме е издържал, също... никога не е издържал сина си, никога не ни е давал пари, никога не сме имали такъв лайфстайл, който поддържа баща му, защото Митко, за да поддържа този лайфстайл, трябва да играе цигулка на баща си. Т.е. каквото му каже баща му, това трябва да прави. Той не е работил докато аз бях с него, не е правил абсолютно нищо. След това се върна при баща си. Било. Ти си поддържала лайфстайла, който сте имали. Да. Детето ми не е било при Митко, детето до ден днешен е при мен. Той няма... И по време на престоя в къщата. И по време на престоя в къща, да. И още, докато бях в къща, той... Нито се обадил да пита как е това дете, нито е звъннал още преди това, но да. И докато бях в къщата. Така че, може би, ако тя го познава, защото за това семейство е много важно, как ще бъдат представени пред обществото. И може би те тиражират тази версия, искаш че да кажеш, той... Искаш да кажеш, че пред може би те са представили така историята? Да. И когато ние с нея си говорихме, защото тя нямаше как да си говорим в началото, ние не се познавахме, да. Тя разбра всъщност самата истина, която няма нищо общо с това, което те си говорили. Така че много е лесно да пуснеш някакъв слух за някого, и всъщност той да няма нищо общо с истината. Да. Плюс това, което тя каза за Митко, за неговите похождения нагоре-надолу, са така. Той за него най-важното нещо като цяло, той в момента си има други ангажименти или да бъде, както баща му е казал, с по-такива жени тип, нали? Да не им казваме имената, или да си намери по-скоро някоя богата наследница, за която да се ожени. Това е неговия... Предвид жени за една нощ или някаква сериозна момиче, за която да се ожени? Да, на мен ми го казах. Аз заради това, когато му бях дала детето, ходих да си го взема, защото той не се грижеше за него. Изобщо зарязваше го на някакви жени, които аз не познавам. И аз отидах и си прибрах детето, защото той го иска за една седмица, не се прибира въобще, прави някакви неща такива много странни. Детето ми страда. Плюс това аз нямам намерение всеки път, когато детето ми се е прибрало, да бъде пребледняло с разни наранявания и така нататък. Стига да е нараняване. Искаш да кажеш, че не са го гледали както трябва, да, не че някой го малтретира това малко дете. Да, не го гледат както трябва и не ми е приятно. Защо го роди това дете? При условие, защото аз исках. Чакай сега. Не, при условие, че вие много добре знаехте, че тези негови родители бяха против вашата връзка още преди. Значи аз бях на изписването на бебето, тези родители въобще не се появиха дори на изписването, за да легитимират. Да, след това ме подминавала и полицията. Точно това така. Е така, да. Но защо не можеш ли ти да се откажеш и да не го родиш това? Ами ако е влюбена, не, чакайте малко. Това е важен въпрос. Имахме моменти, в които аз го питах, защото аз съм дете на разведени родители и моя син голямия също е... Само с теб, да. Да, въпреки, че поддържа в момента много добри взаимоотношения с баща си и са в много добри отношения. Грижат се един за друг и аз съм много щастлива от този факт, защото на Христо му липсваше много баща. Както и де. Но, нали, 10 години съм справила да го гледам и сам. И му казах тогава, Митко, ако няма да можеш да се справиш, аз просто няма да казвам, че детето е от теб и аз ще го гледам сама, защото аз искам да имам второ дете.
Той тогава каза, не, мен не ме интересува баща ми, не ме интересува абсолютно никой, аз те обичам, искам да имам дете, бля-бля-бля-бля. Но в един момент, не, той не е малък, той е на 29 години. Той не е малък. Малък е, какво не е малък. На 30 години мъж не е... Въобще не е малък. Той каза в момента, в който... Как ще е малък? Не, мама, той за това се оправдаваше, защото имаше моменти, в които говореше, о, това е грешка на младостта. Грешка на младостта може да бъде, когато си на 18. Не може да бъде, когато си... Тате меси, за това е грешка. Точно така, да. Той не беше свикнал на такива отговорности, както и да е майната му, няма значение. Минало. Но като цяло. Аз много съм го обичала, Митко. И не смятам, че детето ми е грешка. Ме, погледни какво ангелче е, каква е. Никога не можем да говорим да, първо за едно дете, че е грешка. Но грешка сега, че той по-скоро да друго се попита, може би. Защо ще сте почнали да мислите за дете? За мен цялата грозотия на ситуацията идва от това, че правите публично достояние вашите взаимоотношения. Нещо, което ще се отрази на бъдещето на малки. Това, което те си казали, че е разнасяло по медиите. Аз доскоро не спрете. Не, той е двупосочно. Аз доскоро не казвах абсолютно нищо. Между другото, тогава, Тони, помниш ли, че тогава говорихме, когато това излезе, беше съвсем в началото и Деси го каза, че не сме чели и не си спомняме тя да е разказвала. Аз нямам никъде да е интервю. Даже ние тогава коментирахме пък и положението на Деси, защото самата Деси и сина на Ян Чутаков направиха панаири за тяхната раздяла. Така, Не, аз не смятам, че тук при нас има някаква драма. Просто така се е случило. Хора само се разделят. Лошото е, да, че от тяхна страна се тиражира версията, че добре, той ме издържа. Добре, ти не направи ли опит да се срещнеш с бащата на Митко и да поговорите? Ама аз какво мога да говоря с хора, които дори сами... Значи, няма как да ме разбере човек, който самия той няма... Има 6 деца от 4 жени. Значи за тях, аз когато го попитах, Митко, добре, на теб добре ще ти е детето ни да бъде на разделени родители, защото винаги в... Във всяка една ситуация е по-добре детето да бъде с родителите си. Разбира се. И той каза... Не на всяка една, да, но е най-добре детето да е с родителите. Да. И той каза, той няма да е единственото. Така че те там са свикнали явно това им е някакъв... Те са просто такъв тип хора. А добре, доколко е вярно, че си искала 5000 лева издръжка от фамилията, за да гледаш детето си? За да гледа детето си. Да, за да получава издръжка от Дина. Значи, не това, за да им го дава. Съм... За да им го дава доколкото. Не, аз не съм спирала Митко никога да си вижда детето. Един единствен път само му казах, че не може, той е болен. Ако иска да се качи да го види, той не се качи. Да. Това, което аз съм искала, това си адвокатката се оправя там. В смисъл, това са си някакви такива адвокатски неща. Тя може да иска примерно и 20 000 лева издръжка. Квото си е по закон, това си се дава на детето. Аз нямам проблеми от тази гледна точка. По закон не дай да искаш да получаваш квото. Не, аз не искам нищо да получавам. Аз не искам нищо. Абе, ти си гледаш детето сега. Чудесно. Най-важното е това дете да е живо и здраво. Значи някой не желая да види собствената си кръв и да отгледа и да помогне за нея. Да, това си е за него и това изобщо не е за толериране. Добре, последен въпрос на тая тема. Идеята му е да бъде... да води такъв начин на живот, какъвто баща му иска. Значи баща му иска той да ходи по разни жени. Това може би на всяко жене по света има. Това са големи, силни фамилии, династии, налага се някакво... Чак големи, не смятам, че са, защото за мен това не са хора за пример, на които трябва да поддържава. Не, това са едни от най-големите предприемачи в България. Сега няма какво да омаловажаваме това, което са правили. Най-големите предприемачи в България не искат да си видят звучето. Чакайте сега. Най-големият предприемач в България ме подминаваше с количката. Това е собствената му кръв, смисъл малко. Да, не смятам. Добре, ако сега имаше възможност, които ние трябва да... Ако сега имаше възможност да върнеш лентата назад, би ли направила пак това? Ами, бих го направила, да, не, бих и родила детето, но не бих казала, че от Димитър не бих имала нищо общо с този човек. До тук мисля, че не знам, аз си вярвам, че не го е направила по никакъв начин, за да се възползва от парите на тези хора, както и се е случило. Тя не се е възползвала. Абе, дори да е така, това няма никакво значение. Важното случай, че тя се грижи за детето си. Това е напълно. Ама аз няма да спра, си го обичам. Единственото, което трябва да се спре, е да се говори кой е Митко, що е Митко, с кой спи. Не знаеш, че когато прясно са наранени и огорчени, хората всеки иска да каже своята истина, да се обясни, да се оправдае. Горе-долу нещата ни чета и гледам и се интересувам. Общо взето, Мануела не е от хората, които говори. Тя е предимно провокирана да го каже.
Ами както да, защото... става и в случая, нали? Няма аз как не съм да казала станеш... никъде. Бяха когато сложили... един човек е популярна личност, неговия живот под една или друга форма просто излиза в публичното пространство. Да, и в един момент, когато се говорят глупости, аз трябва да кажа нещо, за да мога да защита в крайна сметка децата си, защото не може постоянно да се говори, че аз съм някаква материалистка и така нататък, при положение, че мога да кажа сигурно от много години насам, мъжете, с които съм била, те не съм, много съм ги издържала аз. Така че не ми е приятно да се говори, тя почнаха да ме обиждат, тя ходи на участия. Това не е точно така. Сега имаше връзка с Денис Касъмов, който е, който е син на твоя продуцент Виктор Касъмов. Сега не си го издържала, Денис. Ми не е точно така. Не е точно така. Нали, има неща, които... Не знам каква е истината, може би Емануела не, нека да не говорим за Дени, защото аз съм много си ги харесвам и него и жена му, работя с нея, тя ми е много близка приятелка, още от преди да е с Денис. Тя мисля, че те защитаваше в... Не, те работят с нея, тя и е стилистката. Тя ми е стилистката и приятелка още от преди това. Прочута стилистка, която стана тема за разговор вкъщи. И ми е приятелка още от преди това. И те са страхотно семейство и не желая да ги обсъждаме тях. Добре, спираме с тях, но тук чу много нападки за себе си, не само свързани с... Димитър най-различни. Мислиш ли, че това по някакъв начин хората те изстреляха към върха, защото им писна да слушат срещу теб някакви нападки. Стана им мъчно по някакъв начин. Освен, че ти разбира се имаш безкрайно много фенове, но и това. Ами не знам, аз не съм ги обиждала така, освен там на едно място. Ще го видим мястото. Ти влетя на 13-ти ден с една секси мисия да изиграеш много влюбена в Борислав и той в теб съответно. Провалихте се, за съжаление, защото в последствие видяхме колко добра актриса си. Защо се провали? Какво? Защо не се случиха там нещата? Не може ли да си малко по-активна, по... Не знам, някак си да ги залъжиш тези хора. Аз ми се опитвахме да ги лъжеме. Даже всеки път, когато имаше хора около нас, се целувахме или поне... Там ви е проблема. Според мен, ако бяхте заформили един скендъл, щеше да ви се получи много яко, защото тогава вече си проличава, че има връзка. Не можех, аз постоянно бомни кажа, тук сега това направи, тук сега това. Да, той малко ти ръкаш, малко да що така направиш, но това не направи. Ужас. Няма да казваш, че Ориза е суров, няма да казваш, че това, няма да казваш онова, не дай да правиш това. И ти трябваше в този момент тук да ходи на скандал и щяха да повярват на връзката. Борислав, който не бил мъж, не тропал по масата, с теб се държеше всичко... доста строго. Въпреки всичко, горе-долу добре ми се получиха нещата. Имаше... Не, горе-долу, много добре. Поред мен им се получи супер достоверно. Абсолютно достоверно. Но обаче някои са прекалено умнителни, те са просто вътре. Истината е, че дали по инерция, дали наистина в тази близост, в една враждебна къща се породи някаква емоция, някакво чувство, но това нещо продължи малко след мисията. Сега ще видиш ние как го видяхме и след това ще коментираме. То ясно, че ако беше навъз, не ще да ми устоя, ама... Не, ти спим под една завивка и се... докосваме. Ти искаш да кажеш ме докосваш! И аз я харесвам, не го отричам. Има привличане между нас. Ако беше само игра, нямаше да се получи по този добър начин. Мисля, че има някаква симпатия между нас, определено. Има много хубаво тяло, красиво лице, като не прекалява с грима, което доста често се случва. Предполагам, че е заради камерите. Красива е, определено. Слава! Ще се обучня от тези работи. Борислав, желаеш ли? Емануела. Ако говорим за сексуално привличане, да. Добре, ти се... Малко от малко. Има емоцион вече. Смисъл? Маничко вече го харесваш, Боби, нали? Не знам, аз съм много тук в затворено пространство. Той не е първоклак, че ти да му даваш надежда за нещо, пък той да се влюби и ти да го нараниш. Мама ме е страх, честно. След тези неща, които ми се случиха, наистина ме е страх. Тоест, ти много силно нещо да изпитваш, но ти си 100% спирачката. Нищо да е да ти кажа, че забелязвам някакви неща и ми е много приятно. Което си не е страх. Просто мен самата ме е страх, аз преживам някакви аз мои неща. Да не си подадете някакви сигнали, които да... Да ви върхат. Аз си мисля, че нямам право на грешки. Сега вече. И...
съм много така привързваща се. Добро утро! Добро утро! Да, бе. Нали така искаш? Кафенцето. Принцеските. Внимавай. Бършете си пръстчицата. Мустичката. Цветето харесва ли ви? Истинско. Държа ми лъжа. Влюбен ли си в някой момент? Абе! А ти в някакъв? Да. Нямам по да ти кажа. Признай си. Да. Стига да няма да пушиш. Изморих се от борбата с тебе. Астрологката ми каза, между другото, че ще се запозная с някакъв мъж, ще изпитам нещо, което не съм изпитвала досега. Не съм си изпуснала голямата любов, което за мен е... Вау! Защото това искам. Рори, искам да обясниш на Боби, че вече аз не съм неговата или приятелка. Да спре да ме занимава. Мисля да си гледаш теб си. Аз мисля и за твоето добро. Не дай. И както искаш, аз съм отбежен да ти кажа... Има хора, които мислят за моето добро, не те притеснявай. Кръщи Боби далече, докато спя. Моля ви се, получавам вече стрес от него. Нашата телевизионна любов свърши. Може да ми бъдеш просто приятелче. Задоволи се с това. Да. А за другите кой неща... Кой говори за повече? Ти да не си си въобразила нещо повече? О, не, в никакъв случай. Имала някаква симпатия между нас, но само до там. Ако говорим за някакви дълги взаимоотношения, не съм голям оптимист. Има доста неща, които се разминават между мен и нея и така, поне от моя страна. Какви неща? Аз не съм си мислил, че мога да имам сериозни отношения с жена, която да има две деца. Второто е естеството и на работа. Защото аз искам жена, която да... с която да си направим семейство, да имаме деца и така нататък. Lost in the silence, I don't need to be free. Kill me with kindness and please. Събудих се от нечи кикот и що да видя. Емануела се завърнал в леглото на Боби. Хората се върнаха. О, ти ставаш вече много интересен, централен герой. Нищо, просто дойде момичето и си спад при мен това беше. О, милотото, о, горкия Боби. Добре. Емануела се превърна в друг човек. Ако ти видиш как твоето момиче някой така му повлиява, че то спира да те хареса, защото извинявай, но Емануела в момента се държи корено различно. Тя те използва за шега, но вече я няма една емоция, която я имаше първите дни след мисията. Защото онова чудовище и въздейства постоянно. Според мен Еми е много добър човек, който е много наивна и попива не винаги само добри неща. Тя има много явен интерес вие да прекарате повече време заедно, да спите в едно легло и така нататък, защото тук в крайна сметка всичко опира до номинациите и до броя гласове, разбираш. Битката в крайна сметка опира до там. Кой кого ще номинира? Нали? Затова нищо ново не се случва, нали? Разделяй владей. Каква ти беше идеята вчера да спиш при мен? Не ми беше добре. И понеже те чувствам близък. Ме използваш като гъба, да попивам твоята мъка. Абе ти добре ли си, глупости, моля ти се? А ти защо ме прие? Може да ми кажеш, че не те интересува. Просъница ме подлъга. А така ли?
така ли? Аз съм те подлъгала. Не глупости. Аз ако ми беше гадно, ще я го... Виж сега, аз знам, че ти си свикнал използване и сексуални нужди. Не към мен. Ти да не си си въобразила нещо повече. О, не, в никакъв случай. След като видях какъв си, не мога да бъда сериозно ангажирана към някой, който не държи на собствената си. Тютюн за 10 евро искат. Какво? Жана и личност. Когато ти се натискат, се държиш мъжката, а не на всяка фуст, де ти дига краката. А чакай малко, бе, ние с теб имаме ли нещо? Ти си спиш на друго легло, аз си спа отделно. Така че не ми приказвай глупости. Тоест аз мога да хвоста натискам на някой друг. Каквото искаш прави. Ти не се държиш адекватно, така че не можеш да ми кажеш какво да правя аз. А аз никой не съм се натискал, нито ми се е натискал някой. Не искам да го говорим, това не ми е приятно. Берти, много ревнуваш Боби. Не, показва, че ревнуваш. Пицо е мой, защо трябва да го ревнувам? Виж какво го кафе ми направи. Браво. Така. Сиртувам. Той прави едно, а върши друго. И това нещо ме не ме дразни. И не искам да ми се бърка доброто отношение с тъпотия. Той те провокира по този начин. Просто ти ревнуваш. Не ревнувам, няма за какво да ревнувам. Ау, как лъжеш. Не ревнувам. Грам. Какво имам аз с теб да ревнувам? Нищо. И точно това е проблема. Той е нормален мъж. Той ме защитава. Рени те пита. По време на мисията ти с Емануела, мина ли ти поне за малко мисълта, че можеш да продължиш връзката си с нея и след шоуто? Да, мина ми. Как се виждате? Как ти виждаш нещата? Ми сме само приятели. Нищо повече. Рени обаче... Тя е един готин човек. Връзката не е продължила, доколкото разбирам. Не. Естествено, че не. Ема са запазли приятелски отношения. Да. Астроложката, значи това, което ти е казвам, не е за него. Не е за него. Това е за след 2 години. Охо, Емануела. А отречително от коя дата да е сега? От 2 години. Тя го каза преди 1 година. А това за Боби и за Нади вярно ли, което изтече в пространството? Ти знаеш ли нещо? Ами не знам, и аз така чух. Ми питай го, бе. Я му се обади. Защото ние сме любопитни. Представете ли си да ти предам така, приятели, да кажа, я кажи тук в ефир, имаш ли нещо общо с Нади? Без да му кажеш, че си в ефир. Я кажи какво става с Нади. Не, аз забравя да го направя хора, не. Добре, да, вие имахте среща с Боби след края на Ви Брадър, даже бяхте на вечерие с Миглена. Какво си казахте след края на реалити шоу? Ами да ви кажа честно, че продължихме да се забавляваме, както в терариумчето. Ама какво опитвахте се това, нова? Е, ние не сме се опипвали в терариума. Гледай го сега, ревнивеца, той да разбере дали някой не е опипвал Миглена. Миглена с мен не е спала с Боби. Е, това е още по-страшно. Там имаше масажчета работи, Боби му е малко тръмп в очите. Добре, да се върнем на видеото, защото Миглена го масажираше, пък Тони и Миглена, знаеш. Както и да е, да се върнем на видеото. Да се върнем на видеото, защото много въпроси изникнаха в тая връзка, докато вие имахте мисия, пък след това прерасна в приятелство и ние не знаем в какво сега ще кажеш. Така, аз искам да кажа, защото върнах следния. Имаш ли наистина симпатия, момент, може да е 2-3-5 дни, в които просто изпитваш взаимна симпатия и нещо да ти трепне, да си помислиш, абе, може ли да имам нещо общо с този човек? Честно. Не. Абе, чакай се. Не, хора, не. Да, не. Не, било и е приятно просто не, за момента. Не, Боби е много готин. Боби е много добър. Боби е, може да бъде страхотен приятел. Обаче... А не е ли какво? Това, което търсиш, бе, човек? Не е ли това, което какво търсиш? Какво не му стига, за да ти е гадже? Да. Какво не му стига? Един такъв човек. Това проблема не е в него. Може би тя му е повече с 2 деца. Не. Как не, той проблема каза? Не е в него. Не, това не е бил проблема. Няма значение какво сме казали и аз и той. Проблема не е в него, проблема е в мен. Аз няма как да се отдам в момента на мъж до такава степен, за да мога да провокирам в него нещо. Той направи няколко опита. Аз му направих, защото това са сандвичите. Аз щях да ви кажа, да ме посетите, да ви разкажа нещо смешно. Значи той и предишния ден ми носи сандвичи. И аз казах, Боби, защото единствените, които се шегуваха вкъща, бяхме аз, той Миглена и отчасти Деси. И аз казах, Боби,
така ли се правят сандвичи без кашкавал и така нататък? И Миглена му каза, трябва да ги занесеш на поднос. И аз викам, да, с кафето. И се шегувахме. И той на следващата сутрин ми донесе тези сандвичи, за да ги хапна, след което започне и той си ги яде. А ти без кашкавал явно не можеш. Да, точно. Не, защо? Да, аз искам да разбера защо проблема е в тебе, като Боби. Защото аз не мога в момента да... Абе, глупости, аз... ти като се влюбиш някой, не... ще си поставяш ограниченията. Не, чакай, може би, ако наистина някой... Аз се пазя от такива неща като цяло, затова гледам да не влизам в такива отношения и не искам, защото искам да се наслаждавам изцяло, Кали знае колко сме взети в нашата работа. И аз в свободното време, което имам, искам изцяло да се наслаждавам на детето ми, защото моментите, в които той проговаря, ходи, прави разни неща, ще ги изпусна, защото аз трябва да ходя на среща с някой. Ако, има, имаш някой, с който би го споделила, да, това... Ако имам емоцион... Да. Ако той се съобрази изцяло с мене, което няма как да се случи. Добре, чакай малко, ти се върна в леглото на Боби, когато никой не те караш. Защото плаках. Това не го знае никой. Вечерта имахме лайф, на който те много ме обиждаха, говориха разни неща и аз по принцип не обичам да се показвам, че плача. И той го почувствах от него най-близък, да, защото Меги беше в терариума с това и тя спеше на по-малкото легло. Нямаше как да се гушна в нея. Затова се върнах при Боби. Разбирам. Добре, продължаваме. Много взаимоотношения. Чакай сега, за Боби има толкова много неща, които... Давай, се... питай, ако още нещо. Сега, ти като го гуш там, като се гушкахте по време на мисията, поне така някакво сексуално привличане не усети. И каза ти, аз я попитах. Не, аз видях, че се целувате на шезлонга. Не, ето на шезлонга беше, да, заради... Това беше мисията. Може, ама не, ама... Точно след това сексуално привличане мога да има уразочарование. Викаш, по-така се целува. Не, хора, така няма такова уразочарование. Така се целувах, тетка. Е много готин. Ама имаш ли сексуално привличане или нямаш? Ми изиграла го, бе. Чакай сега, бе, чакай. Ими, какво значи да има сексуално привличане? И каквото значи? Сексуално привличане. Достави ли ти удоволствие това да те докосва, да те милва? Искате да ли да ви отговоря от нейно име? Не. Искам тя да ни отговори. Естествено, че имало и няма да каже. Не, млади хора, затворени в една къща, не е правила секс и тя и той от 100 години и сигурно тая близост води до някаква такава. Чакай, бе, добре, тогава може да покажем, че е така, да е добре, в два месеца. Там беше по-голямо и няма как да изпитваме някакви такива неща, или може би да са някакви лъжливи такива. Не, по-скоро това, което изпита тя, е в следващото видео и то е свързано с един друг участник. След малко ще го видим. Там може би имало емоцион. Имаше други въпроси за Боби, защото искам да минем натам. Имаме много неща покрай Емануела, но нищо не питай. Само да ви кажа, Боби е много готин и Боби заслужава наистина една много стабилна жена до него, която послушна. Да му е... Като Надежда, да, такава, добричка. Ма те съзнанието, между другото, ще си паснат много добре. Добре. Защото тя умее да си мълчи. Нека, ако наистина се случва нещо, да, много е вярно. Защото и двамата са хубави, и двамата са свободни, що пък не, ако нещо се случва. Плюс това, Надето, както, нали, ние вътре имахме наблюдение, тя много добре умее да се приобщава към обстановката, да не взима никаква страна или да взима винаги страната на Болшинството, да, и да се приобщава. Тоест, към това, така че тя ще се приобщи към него много добре, според мен. Добре. Сега продължаваме да коментираме едни взаимоотношения, които в начало тръгнаха много добре, след това свършиха с един грандиозен конфликт с най-възрастния, най-достолепния в къщата Валю Михов. Нека да видим какво се случи. Има ли батерии, които не са сменени? Моите! Я да те видя как си. Вале, чакай малко, ако обичаш. Добре си. Значи, чакай, бе, имам право. Не, нямаш право. Вече ми писва, честно ти казвам. Кой ти писва? Не ме е опитвай. Кой те опитва? Гледам ти батериите. Не ми гледаш батериите, ми дигаш блудата. Гледах да ти видя къде ти е апарата. Не гледай къде ми е апарат. Извини, бе. Това, че иска да видя къде е апарат. Чичо ти, Валю. Вале, не виждаш ли, че тук ми не се получава манджата? Моля ти се. Не преигравай, тръж се нормално. Не преигравай играта. Играта се играе нормално. Господи, прости и греховете. Господи, прости и греховете. Господи. Хора, направо ми писа вече.
Боже ми, тига бузата. Емануела, ти ме обиди. Вале, не ми е приятно, бе, човек, бе. Не ми е приятно някой да ме пипа, бе. Как да ти го обясня? Кой ти пипа, бе, душичка? Ми пипна, бе, не ми е приятно. Спри се малко, спри се малко. Спри до тук, край, извинявам ти се. Няма да ме видиш после, повече покрай тебе. Няма да ме видиш. Край, бъркай си, бешамел или каквото и да е, бъркай си. Чичо ти, Валю, го забрави. Добре. Ти мислиш, че тия бели коси няма мозък, няма опит, няма нищо, че тук ще долу се излагам. Загуби един приятел в мое лице, който може да й помогне с нещо. Нищо друго. С това отношение, което е действително чалгаджийско, от тук нататък са... Ебе, не се ядал си повече, моля ти се. Абе, Лили, на толкова години се никой не се прави на идиот. Добре. Аз не съм комплекс, да опипам млади момиче. Добре, ясно е, всички го разбрахме. Тя си има кой да опипва, има си еди какви си, има си еди какви си от мен. Добре, окей. И тя това, което го изигра много пошло, разбираш. Поне го изигра и като хората. Еми са. Абе, Валя, този формат трябва да се спечели, бе, братче. Ти си много интересен. Нали трябва някой да го спечели? Това е просташко отношение към един белоглав човек. Нищо не си направил, просто приеми, че на нея не е приятно. И толкова сна. От самото начало сато... абсолютно и... всички скачат е... срещу мен. Ама това трябва да го приемеш. И аз също ще те помоля. Като се вижда толкова много покрай мене. Просто не видим. Аз казвала ли съм, че смотаня специално на тебе? Ама защо да мисля на теб съм казвала, бе? На всички казвам, не ми говори на бей. Не, ще говоря на бей. Невъзпитано момиче. Не позволяваш да ме пипаш, ще говоря и на бей. Аз ли те пипам? Не, ще ми е кощунство да те питва, бе! А така ли? Точно ще те питва ли? Аз не мога да бъда хиляда първия. Това ще си мълча. Ти ще ми кажеш. Моля те, стига. Мърла. Тя ще ми кажеш, що да не си кукла на конци. Голямите кавалери. Да си извиниш първо. И на всички там, въпъгала. На всички там не ми говори на бе. Не си ми на годините, нито на образование. Така ли? Аз имам право да търпя вашето нападане. Аз не съм те обидил. Аз не съм те обидил. Тя казва, че не обидил. И няма да лаеш, че те говори, че те обидвам. Никой не съм те обидил. Аз не съм обидил от теб. Чао, гаджика. Боже Господи. Хора, свалете. Няма как да ви стигна. Какво стига, бе? Ти нали ги защитаваш най-много? Ни една фиктивна роля не можах да изградите. С нея сега ще ме съветваш. Де беше изиграл ти? Аз когато съм бил мацо ми главно, момиче. Колко да постигни, колко до чичо си, Валю. Не, благодаря. Постигни колко до мене. Да те наградат с Нобелова награда. Вярно ли, че се опитвали да опипвате Емануела? Вие вярвате ли, че на 62 години може човек да се опита такова нещо? Да опипа дъщеря си? А, кажи как може. Опипам. Поне да бяха опипал да... Да не таят. Но бе не се извини официално. Това е вече малко престъпно. Безочие и наглост се нарича това. Емилия, ще ми се извиниш ли някой ден? Ох, тъжно. Не мога да разбера защо говорим едно и също. С пръста! С пръста ли опипане? Дето ти искам да ти помогна да ти сменя батериите. Ей, говориш на баща си. На баща си говориш. Има видео. Можеш ли да ми се извиниш, скъпо момиче? Не, не смятам да се извинявам. Защо? Не си ли виновна на белите ми коси пред дъщеря ми, пред майка ми да ме излагаш? Не си ли виновна малко? Имаш ли съвест малко? Аз мисля, че има камери и се видяха. Съвест, не видяха ли моето? Аз съм достоен човек, разбери. Аз не опипвам. И достоен човек не си някой излъжи. Никога не съм бил отмъстителен. Ти си жена, която трябва да е човек да я сложи на мястото. Просто ти го казвам. Ще те сложа на мястото, бъди сигурна. Ще те сложа. Ще те сложа на мястото да се извиниш, да можеш да имаш морал малко в себе си. Възпитаваш деца и си. Край, кой си сега? Край. Чалгаджийска душа. Аз не съм също чалгата, ме. Това е чалгаджийска душа. Да не можеш да се извиниш. Бяга. Има Господ, гледа. Господ гледа всичко. Господ гледа. Господ гледа и наказва. Ма няма човек не наказан, разбери. Когато лъже, Господ си... си знае работа. Трябва да ти призная, че аз тук му повярвах на Валю, че просто искаше да ти смени батериите и от това, което видяхме, не се вижда опипване. И, да, да, това е факт. Обаче ние точно това коментирахме по време на видеото. В никакъв случай не е искал да те опипа, когато е искал да ти смени батериите. Да, но тя на тебе казва, писна ми вече, което значи, че той е няколко дошло... пъти... Което значи, той няколко пъти е правил такива опити. И сега е момента да ни разкажеш всъщност защо казваш
писна ми вече. Какво се е случило, което ние не сме видяли? Значи аз не искам по никакъв начин да излагам Валю. Така че не смятам да го коментираме това. Но държа на това, че той... Не в конкретния случай. Чакай малко сега. Като ти пипат тук, за да ти смени, така, той те докосва. Не е това нещо, самото докосване ли те дразни или го прие като... Опитване. Не, въпрос е да разберем колко пъти е имало друго, такова нещо. Ако е сменил и друг път, Гала, ние сме в интимна връзка с звучителя. Да. Ако и друг път е сменил батерии. Не беше по този начин. Да, да, затова е нужно да ни обясни, да. Защото този случай конкретния не изглеждаше като опипване. Този конкретния, който видях. Абсолютно, да. Да, защото не е излъчено изцяло. Така, както да е, няма значение. Другото, да, не се случва за първи път. Другите, аз поне съм забелязвала, че се случва и с други жени, които обаче не смееха да кажат нищо. Смятам, че на Рени беше приятно. И може би заради това. Но аз не искам някой да ме пипа. Значи, той е добре, чакай малко, дай да направим разграничение между загриженост, нали, грижовност и докосване при смяна при нещо. Хора, не, това значи много добре. И на него е маниер, когато комуникира. Наистина го познавам много добре. И не съм в ролята на негов защитник тук, но искам да отбележа, че Валю, когато комуникира с хората, винаги търси някаква близост. Не бе, ясно, така, Гали, аз не разбирам. Обаче си представи, че има хора, които пък не ти е приятно те да те докосват. На мен не ми е приятно. Аз казах, Валю, не ми е приятно да ме опитваш. Не, ти май ми каза, да ме докосваш, не обичаш, може би да думата е сбъркана. Визита да. Или къде го беше казала? Не обичам, не ми е приятно, особено, значи, колкото и загрижен да си, не можеш да ми вдигаш потника, да ми търсиш батериите по кръста и да ме опипваш. Не ми е приятно. Добре, ако го беше направил някой друг, щеше може... ли да реагираш по този начин? Да, абсолютно, защото аз в този момент правих нещо. Аз не искам. Аз не обичам по принцип. Ако е гаджето ми, няма проблеми. Но тук той не ми е никакъв. Друг. Дали е просто докосване при смяна и ти не обичаш дали докосването? Да. Или имаше някакъв сексуален подтекст в това докосване, защото така звучиш? Валю беше малко подпинал. Нали? Това също трябва да се има в предвид. Може да не го е направил с умисъл, нали, директно. Това е, което искаме да уточним. Или нещо такова, да. Не, има и нещо друго, което просто... трябва да уточним. Какво друго е правил, преди че за да се стигне до твоята реакция? Еми, няма значение. Да, писна ми към него ли или въобще към ситуацията? Към него, това беше конкретно. Тя казва, писна ми. Да. Ами, може би ето това, което Кали казва, че той е по... някаква загриженост такава прави. Не, желанието си, когато да комуникира с тебе, да те гушне, да те докосне, да те... Да, чакай тук, сега ще покажа това. Чакай сега тук, нали? Нямам си какво, което на мен не ми е приятно. Да. Плюс това... Значи тук в случай единственото, което дължиш като извинение според мен е, че си сбъркала думата. Да ме докосва с опипва. Да, защото ако те опипва, да. Значи има сексуален контекст. Ако те докосваш... Аз, мен също много ме е докосвал. Ами той ме айде, ако това е докосване, да, той ми търсеше уж микрофона, нали? Да. Което... Добре. Не ми е... Добре. Но пък трябва да признаем, че има вкус. Ценител е на женската кръста. Да. Има вкус. Не, да, ние задаваме толкова много въпроси около това, защото ти беше обвинявана в това, че си внушаваш непрекъснато според хората в къщата. Си внушаваш, че си много харесване, че всички мъже ти обръщат внимание, че всички мъже те гледат, че всички на теб обръщат внимание. Да, това най-много да ти режираше от Ирина и Лара. Явор, Христо, Майк Тайсън и кой ли нямаше мъж, който да не се говореше. Папата. Казахме... Биг Брадър също. Да. Аз за Майк Тайсън го казахме... Меги го каза, той наистина дойде при мен и каза, че съм жена беля. И след това нарочно им го казахме, за да им стане гадно на тях, защото да ги подразните. Да, естествено. И те не спряха да го говорят. Ама не спряха. И на всичкото отгоре, когато Меги... Ние само им пуснахме мухата, и те цяла седмица се говореше само това. Как Майк Тайсън си ме харесал. Тоест, той всъщност... ти тази закачка с Майк Тайсън не си я приела на сериозно? Ние казахме... Не, той през цялото време, защото те му скачаха върху главата, правяха го луд, разбирате ли хора? И той постоянно ме гледаше, защото единствено може би аз и ми гледа, не му скачахме по главата. И той постоянно ни гледаше и постоянно ми въртеше очите и постоянно се опитваше нещо да ми каже, разбираш ли? Самишленици е открил във вашите. Да, и в същото време те пък
докато му скачаха по главата, след това той като си излезе от шоуто, казаха, много, на нас въобще не ни харесва той. Ами като не ви харесва, то му скачате по главата отгоре. Това вече си го казала, ние сме го гледали, но има нещо друго, което е по-интересно. След като толкова те харесват мъжете, нали, и така всички погледи са вперени в тебе, има ли е мъж в живота ти, на който не си успява да вдигнеш самолет? Не. Е, гати, Богу, не. Абе, не, те ни е срам, четири жени, бе. Ужас. Не, защо така трябва да... Ти като я гледаш, допускаш ли, че... Не, аз само питам. То може и в самолета да е причината, не е в нея. Не. Аз почвам да се замислям дали... Защото погледни и очите, погледни и погледа, то не може да... Тя има нещо магнетично, нещо хипнотизиращо. Тя толкова много живот кипи в нея. И аз се гледам през цялото време. Ако бях мъж, сигурно щеш да каже, той пък по-ме гледа. Само нещо сигурно иска от мен. Защото тя с тези очи те привлича по някакъв начин. Нека казвам нещо хубаво, магнетична си, наистина е така. Няма значение това въпрос, да, че с мен Тайфан беше много готино, защото те не спряха да го коментират. Не спряха, направо мряха. Не го харесва. Нещо ми е казал, защото... Може би защото те стараха много по някакъв начин да го зарадват, да го изненадат, а той като че ли подцени всичките им усилия и сигурно стане криво. Не, те скачаха като лудите. Няма как да изненадаш така човек. На повечето хора така със световна слава като на Майк Тайсън, им идва бейгън, това да непрекъснато сервилно отношение, да, от другите. Колко си велик. Плюс това пък, да ти кажа, Майк Тайсън си е велик в неговата си сфера на боксьор. Ние също имаме много велики личности. Така е. И лошо на българина, тук ще изляза извън формата малко, е, че не уважаваме собствените си звезди и не им се поднасяме по този начин с уважение, без значение, да, в това сфера. Пък да дойде някой чуждо говорящ, те видиш ли ние тук какви сме ти почитатели? Супер грозно. Така, а също ти някога имало ли си връзка с Чернокош? Не връзка, ами такова. Абе, то не... Не. Какво никога не те чуя въпрос? Аз не бе интересно. Ама моля се ти, как мислиш, че го търпиме тук? Ма то ни не чух интересния въпрос. Дали имала с Чернокош нещо? А, не, какво не, говори, не съм имала. Майк Тайсън, въпреки това си е много талантлив и аз също го харесвам. Направих интервю с него и беше много, много естествено. Ама той в началото, знаете ли, той ме гледаше ето така. И дори ръката едва ме дам си повтаря. Казвам ти, погледни я, тя... И той, понеже може би не му скачах отгоре върху него... Той сигурно като половината в къщата са се чудили дали това са твоите очи или са лещи. Да, да, да. Пълните глупости. Па това пък толкова личи. Това пък той, знаете ли, той постоянно правеше е така. И само ми гледаме и ми показва така. Че едва ми издържа. И беше много... Може би заради това дойде. И в този момент, в който дойде при нас, те веднага го почнаха да го размъкват. Ужас, ужас беше. Той е труден за размъкване, да ти кажа. Не, справиха се чудесно. Справиха се чудесно, размъкваха го и в същото време обясняваха как изобщо не го харесват. Да, а той намираше пристан при теб. Край теб. Не, той дойде Мучите. Само за малко, то беше за, може би, секунди. И ти каза само помощ. Не, той каза... Не, той през цялото време. Не, нещата от къщата изглеждаха така, сякаш ти казваш, всички ме харесват, аз съм топ, аз съм единствената. Да, да, да. Но сега го показва, че сега това, което ни каза всъщност, е, че той е намерил съмишленик в твое лице и в лицето именно, на Майк. Да, да. Което е, че се като си има преди, че тя потопи заблудление. Дори не потъващи кораби, да. Значи просто е така, че показателно. Това е, така нещата изглеждат по друг начин. Освен това, не виждам причина Майк Тайсън да влезе вкъща и да не гледа Манол, що да не е. И аз не виждам никаква Манол. При положение, че той е ценител на женската красота. Абе, да не си начи, ако си хетеросексуален... Беше без съпругата си, която ходеше навсякъде с него през цялото време, докато в къщата се беше откъснал за мен. Те Ирина и Лара направиха страхотен проблем от това, че той ме е гледал и за хората вкъщата беше проблем, че някой може да ме гледа мене. Ние с това също ги дразнахме. Виж сега, всяка жена ще ти завиди. Значи всяка жена горе-долу на твоята възраст и аз да бях в къщата и на мен ще ми стане тъпо, че не гледа мене и гледа тебе, защото са малко хора... Глупости говориш. Не, малко са хората, които ще си дадат сметка, че да, има по-красиви жени от други жени, по-очарователни и по-магнетични. Не може всички да сме. Така е.